Ето това ще пробваме днес. И ще ядем като истински шриланци с ръце. Добре. Първото нещо ще пробвам е този по-различен картоф, който е. На вкусилно, че на огън си правил картоф. Не е нещо по-различно. Минаваме с кашуто. Къри кашу. Право почваме яко. Добре. Това е леко лютичко. Ма става. Така се сурище. Минаваме към нещо по... О, това почна салюто. Сега ще пробвам това, което е соево месо. Е това така. Ще го меша малко сурище, защото според мен ще бъде много люто. Не знам дори как да го ям. Соевото месо е вкусно. Май соевото месо ще го снем за по-нататък. Добре, това е чесън. Мале, това мъзните. Чесън е добре. Добре, нещо, което съм сигурен, че е вкусно. Това лафел. Добре, това ще потушава огъня за по-късно. Тая риба, която ядохме и предния път. Тя си ще бъде... О, люто. Добре. Това е варен джакфрут. Безвкусно е, по-хубаво беше като е суров. Добре, картофките. Как вече сме ги яли. Ох, люто. Благодаря на тето, която в момента държи телефона. Не знаеш каква жертва правя в момента, защото устата ми е огън. Добре, пържения пътладжан пробваме. Да, той си е вкусен. Тая салатка, която е. Тя е люта. Люта ли е? Не. Добре, тя просто е салата от зеленчуци, ама виждам, че има и ананас. Има краставички, лук, ананас, моркови. Добре, и накрая пробваме този лют чипс, който е чипс с магданос и люти чушки. Добре. Аз мисля, че вече съм научил да ям люто. Не е толкова лошо положението. И това е. Показах ви традиционен начин как хапват в Шри-Ланка с ръце. Видяхме всичко и сега ме предизвикаха да пробваме тая най-лютата им чушка. И после стомаха ме направо ще гръмни. Сега ще при туалетните. Just a little? No, the whole. No. No, the whole. The whole, or I'm stopping the video. The whole. We want the whole chili. It's fine. The rest. I don't feel anything now. Okay. Eat the whole thing. Eat the whole thing, Karmani. Are you scared? Малко да пешумога. Добре, дойдоха вече семките и тук вече става лютото. Добре. Okay, I can handle it. Айде, следна хапка. Easy. Easy peasy.